Здравейте! В днешното видео бих искал да ви запозная с нашия продукт. Това е въздухопречиствателя с стерилизиращи функции. Неговото име е Whisper. Отличава се с доста компактен дизайн, доста свеж външен вид, по мое мнение. Така, това е неговия HEPA 13 филтър. Състои се от предфилтър за предпазване на основния филтриращ елемент вътре. Искам да спомена, че филтриращият елемент, който сме избрали за този тип филтър, е доста висок клас. Покрива HEPA 13 стандарта за филтриране, което означава, че не пропуска, не пропуска 99.97% от всички частици във въздуха, които се намират и са с размери над 0.3 микрона. Така, вътрешният слой се, както вижда този черния слой, това е активен въглен, който служи за премахване на миризми. Той също така е покрит и с много тънък слой титаниев диоксид, който взима участие в един друг вид филтриране на въздуха, за който ще спомена след малко. След като бъде монтиран филтъра, за целта разбира се е хубаво устройството да бъде изключено. Монтира се така. Няма значение как ще бъде монтиран, дали така или така, няма посока. Филтъра влиза доста плътно и уплътнява, така че да се гарантира преминаването на въздух само през филтъра, за да сме сигурни, че въздухът, който излиза в горната част на уреда, е абсолютно пречистен. След като е монтиран филтъра, вече можем да включим уреда. Чува се един звуков сигнал, просто за да индикира, че имаме захранване. Можем да го стартираме. Въздухопречиствателя притежава три режима на работа на вентилатора, като нивата на шум са между 26 и 50 децибела. От долният бутон се вижда трите режима: бавен, стандартен и висока скорост на вентилатора могат да бъдат регулирани. Ето това е максималният шум, който произвежда въздухопречиствателя. При този максимален режим дебита, който преминава през вентилатора, е 130 кубически метра на час, което го прави подходящ за помещение до около 25 квадратни метра. Заедно с другите функции, които може да предостави уреда, са таймер за 4 и за 8 часа. Това е времето, след което да се изключи. А с долния бутон се активира също така и индикатора за Wi-Fi свързаност към мрежата. Тоест, това означава, че този уред има абсолютна свързаност към мобилно приложение, с което вече може да регулирате абсолютно всички функции на уреда. Долния бутон, с него се регулира интензитета на светене, максимален, изключен и средно положение. Така. Освен филтъра, който филтрира преминаващия въздух и задържа много голяма част от замърсяванията във въздуха, като вторично и третично пречистване на въздуха сме заложили комбинирани диоди, излъчват светлина ултравиолетова в два частотни спектъра. Първият частотен спектър, това е UVA спектъра, който заедно с покритието на филтъра се получава фотокаталитичен ефект вътре в самия филтър, което служи за премахване и разрушаване мембраната на вируси и бактерии, които са били преминали през филтъра, тъй като техния размер е доста по-малък от задържащата способност на който и да е въздушен филтър. Като втора застраховка от недопускането на преминаване на такива замърсители като бактерии и вируси, има и UVC диод, който неговата директна светлина унищожава директно мембраната по същия начин на вируса, при което го убива или в най-лошия случай
го деактивира. Тоест той няма губи заразяващите си способности. Както споменах, чрез мобилното приложение можем да регулираме абсолютно всички функции на уреда. Ето как изглежда, може да си го пуснете. Можем да регулираме оборотите на вентилатора. Имаме таймер. И тук може да регулираме да включваме и изключваме диодите. Те, разбира се, не е необходимо да светят постоянно, въпреки че има доста дълъг живот. Имаме датчик за кога трябва да бъде сменен филтъра. Можем да променяме осветеността на устройството. И друго много ценно нещо, което не можем да го регулираме от самото устройство, само чрез приложението, е създаване на седмично разписание, извинете, което може да се задаваме всеки ден в какви интервали уредът да работи и да не работи. Ами, общо взето, това са функциите, които предоставя нашия въздухопречистовател. Надявам се видеото да е било полезно за всички вас и ще се радваме да сте наши клиенти.